Здравей, България! От акушеро-гинекологичната болница във Варна алармират за спешна нужда от обдишваща техника за бебенцата и родилките. От лечебното заведение признават, че ако се наложи интубирането на две родилки едновременно по едно и също време, трябва да избират коя да бъде спасена. Искра Урумова е пред болницата във Варна. Добро утро! Добро утро! Да започна с това, че тази болница е единствената в Североизточна България, която се грижи за недоносени бебета, бебета с малоформации и проблемни родилки. При мен са завеждащ отделението по неонатология, там където се грижат за недоносените бебета, доктор Цветкова, и главната акушерка на болницата Светлана Радева. Доктор Цветкова, разбрахме, че имате голям проблем с апаратурата. Кажете ми какво ви е нужно и как ще се справите, ако то не бъде доставено скоро? Като се има предвид, че неонатологичното отделение е трето ниво и обгрижва всички недоносени новородени деца и деца с екстремно ниско тегло, самото отделение е в значителна степен добре оборудвано с апаратура. Това, което спешно ни е необходимо, е апарат за реанимация и обдишване на новородените в родилна зала. Тези първи най-ценни минути от живота на детето, когато трябва да му бъде спестен всякакви дихателни усилия, кислороден глад и които се определящи по-нататък за нормалното му развитие. Как ситуацията с извънредното положение и коронавируса може да усложни всъщност вашата работа в това отношение? В това отношение, както при всяка инфекция, риска от коронавирусна инфекция при бременни жени е повишен процент на недоносеност на преждевременни раждания и раждане на деца с изключително ниско тегло, нуждаещи се от дихателна реанимация. Колко такива бебенца имате тук в момента? Всъщност колко тежи най-малкото в момента, което обгрижвате? В момента най-малкото дете е 840 грама. В интензивното отделение имаме 10 недоносени деца. Всъщност капацитета на отделението е това. Общо 30 новородени. Стана въпрос, затова искам да попитам и акушерката Светлана Радева. Стана въпрос за това, че за родилките е много важно да има друг апарат, който вие в момента се надявате да купите с дарения, защото разполагате само с една такава машина за обдишване. Правилно ли разбирам? И всъщност как ще постъпите, ако има две или три родилки тук, които се нуждаят от такава техника? Да, така е. Към настоящия момент разполагаме с един апарат и е необходимо да бъде закупен друг, защото да не се налага да правим избор в настоящето. Имало ли е досега пациентка с коронавирус при вас? Не, но непрекъснато постъпват пациенти, които по епидемиологични данни са пътували или са били в страни, които са оказани с коронавирус. Да ми кажете колко пари са ви необходими за тези апарати и всъщност колко до момента има събрани? Един такъв апарат, който е необходим за първична реанимация за новородено, е между 25 и 30 хиляди лева. А апарата, който е необходим за обдишване, е около 35 хиляди лева. До сега имаме събрани благодарение на добрите сърца на хората около 9 хиляди лева, но сами разбирате, че това е крайно недостатъчно. Как ще постъпите, ако се върнем на ситуацията, имате две или три родилки и имате един апарат? Нека да го обясним за зрителите. Обяснението е наистина много трудно, защото в днешно време е да се направи един такъв избор, кой човешки живот да бъде спасен, е крайно неетично и неморално, и затова да не стигаме до там. Колко пациентки общо имате тук в болницата? Знам, че не само родилки има тук, има и жени с гинекологични проблеми. Към настоящия момент около 37 са жените, които са хоспитализирани в момента в болницата към днешна дата. Да ми кажете как се справяте в тази ситуация и по отношение на защитното облекло? Има ли притеснение в екипа? Как успявате да успокоите и родилките? В екипа няма притеснения. Болницата е осигурила в значителна степен нужното ни защитно облекло, както и благодарение на дарения. Особено сме благодарни на фондация Нашите недоносени деца, която осигури защитни облекла, маски, щитове, необходими за работа в така извънредна ситуация. В какъв срок се надявате да бъдат събрани парите?
В следващия месец надяваме се, че ще можем да ги съберем, защото не търпи отлагане това със спешни моменти. Чухте вие, колеги и нашите зрители, над 35 жени има тук в момента в тази болница. Те разчитат на един единствен апарат за обдишване, а на лекарите се остава да се надяват, че няма да попаднат в ситуация, в която трябва да избират. Благодарим ти, имахме достатъчно добри примери за реакции от страна на дарители, обикновени хора и по-заможни, и по-богати, а и властите в такава ситуация. Един такъв проблем, свързан с обдишваща техника, и то за родилки и за деца, би трябвало да не е нерешим казус. Хубаво, че алармират, докато не е настъпил момента да избират. Да, абсолютно.